Баща ми ни бие, трамози, напива се. Друго? Всеки ни трамози мене, брат ми, сестра ми. Изнасилвани всека вечер, мене и сестра ми. Как ми е трудно? Спокойно. Как живот. От кога започна това да се случва във вашата къща? От деца, маленки. Аз първи път не помня какво е било с мене. А след това като порасна? Вече знам, че почва с мен да ляга с мене, да... Сестра и с нея също изнасилвал ги. Биени. Биеше ги. Цял Брезник знаеше това нещо, никой безучастен. По пансиони цял живот. От самото им раждане те по пансиони взимаше ги. При тях майка им също, тя не е добре психически. Това, което аз знам от хората, което съм чувала по Брезник, ходил по пансионите, взимал ги за по една седмица, докато се сгаври, докато психически, физически да ги унищожава. Докато не стане случая с брат им, където го застреля пред тях. И децата от тогава тотално когато намерих по-малката ми сестра, тя беше много... В къщата, която живееха, нямаше нито прозорци, нито нищо. Разбито навсякъде. На един гол цемент тя лежеше премръзнала, защото през март я намерих. Минусни температури бяха тогава. Прибрах се вкъщи, попитах първо майка ми, защото тя е бившата на баща ми, дали ще има против да я вземеме. Това и беха думите. Нямам против, намери кола, отиде да веднага да прибереш детето, ако трябва, до бърза помощ и да доведеш. Те бяха пълни с въшки, мръсни, смърдеха. Първото, което направих, да ги изкъпиш, да ги изчистиш, да ги направиш човек. Но е много трудно. Обикаляш като луд и никой не ти помага. Виждам, че децата се борят вътрешно в себе си да бъдат добре. Но много е трудно да забравят това случилото се пред очите. Много е трудно. А господина въпросния се бори да излезе на свобода. И затова моите виждания в България нищо хубаво няма, никакви закони за хора, които имат нужда. По-специално за децата. Видях в последните месеци, че има много такива деца, като моите сестри, по пансиони, по ресурсни училища. Просто останах без думи. Просто нямам думи да го опиша това нещо. Къде е закона за тези деца? Защо тези деца никой не им подпомага, госпожо? Никой. Те са беззащитни, оставили са ги там на служителите, които нямат никаква опора, никаква защита. Моите сестри пак имат мене. Пак се борим за тях по някакъв начин, да има справедливост, да бъдат вече защитени, да не бъдат вече на улицата мръсни, гладни, мизерни, да просят от врата на врата, всеки да ги изнасилва, както ги изнасилваше баща ми. В този порядък е много важно да се дават обаче реалистични съвети, да се подават абсолютно точни координати и съществуващи, примерно, програми за помощ. Защото ако се даде една фалшива надежда, че просто хей така и много бързо ще се реши проблема и че когато, примерно, дори съветваш по закона за защита от домашно насилие, че
все пак относително опростена процедурата, че това е един специален закон с по-кратки срокове. Въпреки всичко трябва да се предупредят, нали, че там има документи, които би следвало да има да се извадат, че трябва да се пусне една специална молба, нали, която е адресирана до съда. Всъщност, особено когато пък е спешен и наложителен момента, че има един точен адрес, на който трябва да могат да отидат да си подадат своята молба за получаване на незабавна защита за закрила по закона. Подчертавам, че всъщност е много важно какво и как се подава като съвет на тези хора. И също така, че трябва да се така очертае и да се помогне на лицето да може да има търпение и да знае, че когато каже А, трябва да може да е готов да каже и Б и трябва да направи и следващата стъпка. Да има всъщност този кураж и всъщност обикновено това, което ние предлагаме в терапия или в консултиране, да може да се справи с собствените си объркани чувства.